Добре, значи Симона. Ам, Постоянно повтаря как е дебела и в смисъл, ако наистина толкова и пречеше това нещо, може би нямам предвид да пробва да отслабне или нещо такова, но... Най-смешно е, че тя не е дебела, просто това, че не е някаква клечка, не я прави дебела. Да, но постоянно го повтаря и това понякога става много досадно. Мисля, нормална си. Да. Не, това, че не е някаква анорексия или пък една такава клечица, не я прави дебела. Ма ти не си такава. Да, също така, когато спори с някой, никога не му дават думата, за да се аргументира, което също е много глупаво. И понякога, мисля, когато някой я пита нещо, тя се сърди веднага и примерно веднъж я бяхме попитали няколко момичета да се аргументира. Смисъл... Не, няма да чуя това. Да се аргументира смисъл за един някакъв профил и тя просто не каза нищо, трябва да ни говори, което също е много глупаво. Но да, като цяло ми стана много тъпо, че е говорила зад гърба ми така и да, и също причината, по която не ми е казала, беше доста глупа.